И здравейте хора, аз съм Барли и днес ще играем на Майнкрафт в синглплеер. Ето този е сървъра. Да, добре, заради ми този път бързичко. Значи тук бях намерил място за къща. И би трябвало сега да видим още прасета. Сега ще убивам прасета, но по-добре крам, защото съм докато тъчък, че не мога да го отсъвам. 5, сега няма да убивам. Това, тук тръгните. Иначе... Така. Колко паржоли от прасе? 4. Добре, значи имам повече. От прасето. Така. Разчистих малко. Сега трябва да разчиста. За да ми улекне малко. Аз така искам. Готов съм. Разчистих. Сега започваме от това търфо, което е с так. Стриме къща. Така. Почваме къщата да правим. Точно. Сега трябва да направим вратата. Това ще ни отнеме малко дъските. Поне 2 вратички, айде. Да кажем 2 вратички. Ама за сега да не бързаме, защото ще направя по друг начин къщичката. Така. Просто. Така. Как се? Добре, сетих се какво ще. Добре. То после ще направя вратата. Не е така. Още не трябва да слуша. Още не. Тук иска да чута. Ще ми трябва... Опа, започва да залязва слънцето, така като гледам... Ужас. Иска да се появят зомбите. Вие както знаете, защото аз съм нормал. Да, нормал съм. Винаги аз като създам сервер ме пуска на такова трудност.
Сега няма да бърза да правя прозорци, после ще преценя къде да ги направя. Просто това не трябваше да го съединявам. Не, и така може. И така може. Опс. Ами, свърши ми дървото сега точно като се стъмва. Да, то сякът се стъмва, ми свърши дървото. Да. Не е честно. Опс. Сега. Чупиме. Това дърво малко ли е? Не би трябвало да е малко. То сега ще се появят зомбита. И не исках да кажа, че ме е страх, ама... Да, иначе не ме е страх от зомбита, то никой не го е страх. Но не знам защо се обяснявам. Дали ме е страх или не ме е страх. И аз не знам защо. Сега всеки момент могат да дойдат и зомбитата. Ако не се лъжа. Значи. Знаех си, че така ще стане. Те не могат да се съединят сега тези блокове. Къде отиде? Там некъде падна? Добре, ще събера малко. 11-12 блокчета, ама пак ще ги поставя. Значи, е така. После още едно. Чупа вътре и това си беше добра идея. Да, ама вярвам, ще не се шери трябва. Това да го запълна. Така. Ай, трябва да намеря легло. Така, сега първият път има по-малко зомбита. Затова това е първата вечер в оцеляването. Първата вечер. Така, опс. Чай се, на кой съм? Нормално съм. Добре, защото те не идват зомбитата. За сега. Не може и първа вечер и те не идват, а могат и там да станат и повече зомбита. Утре има твърдите в играта. Ще търся овце. Как се каже. Трябва да спа по това време. И аз се защитавам от зомбита. Разбира се, ако не се съберат в къщата да разбиват. Например, вратата, ма все още е рано за това, което ви показвам. И сега започва се битката. Крипър, скелетон. Опс. Това скелетона. Сега, това е първата вечер. За Бога. Опс. Да, бе, скелетон ще му убие, верно? Не може да му убие скелетон. Това не е възможно. Сега хора, много е лошо да ме убият, ама аз съм на малко сърца, все пак. Сега ще ми заради много бавно. Да, стреличка си е останала. Нищо, тя ще си изчезне. Това не ми прави чак толкова много впечатление. Те скелетони, като влязат в моята къща, аз трябва ще ги убия по-бързо. Защото иначе се проваля. Изчакайте малко. Така, паузирах нещо на пауза. Сега. Така. Тук ми ще бъдат местата на леглото, ама не знам как ще се получи това нещо. Добре, ама не е много добре, защото може всеки момент да стане нещо. Не знам я защо се го мисля. Може и да е било.
да е така, да е наистина. Просто. О, лоша работа пак. Вот във водата няма що. Спаси един пак, така да се каже. Ама той си умре. Прилипи се събират явно. Чувам някакви прилипи. Така. Опс. Не исках да се затичам. И... Чакайте, че... Значи, опс, има две паяка, какво ще прави? Яди скелетон! О, не, това вече не е истина. Така, това паяк умря. Сега, опс. Убих го! Пак му остави на малко сърца. То. Сега трябва да внимавам да не падна, че още демидж ще вземе. Като съм на малко сърца се притеснявам някъде. Все пак да не падна. И пак огънях. Сега трябва да убия някакво прасе. Или крава, може да убия крава. Там намерихте на крава. Сега ще да убия. Ако успея да е. Така. Мога да дойдат и всеки от тези зомбите. Така. Изхраних се едно хубаво. Така да се каже. Но може и пак да се наложи да се храна. Не се знае. Опс! Ендър! Марш! Махам се. Между другото, трябва сега да паузирам след малко, че тук няма унази програма, дето можете да снимате колкото си искате. Просто на мен ми е на 14 минути, а на 14 минути трябва да спра клипа. Може да правя днешния ден нов клип, ама то не се знае дали ще го качвам или не. Ако не го кача, не знам, но все пак, вие не знаете дали ще го кача, даже никой не знае, че в момента снимам, само да кажа, защо ли го казах това. Сега, как трябва? Верно. Дори имам хора, много съм прост. Защото и аз не знам защо. Май видях, слънцето изгрява. И точно тогава спирам да снимам. И може да снимам утре, днеска. Все пак утре сме на училище. Всички знаете. То прилеп да хване да го убия, ама няма как. Просто аз не мога да скачам толкова на високо. Нали, представете си. Трябва гати да съм хакер, за да скачам високо. Ами добре хора, дойде време да се сбогуваме. Така. И нямам скрини. Довиждане до утре или до днеска. Мога да снимам и до днешния ден. Чао!